много, леле! Само спокойно, Бен, ще се справиш и можеш, момче! Видяхте ли? Дори не си мръднах пръста! Май това ще реши проблема с огъня! О, само не и ти! Тези показатели са необичайни. Зарежи показателите, Фил. Бен тръгна натам. Трябва да го намерим. Чакай малко. Има нещо странно тук. Данните вътре в часовника, с които Бен се трансформира, част от тях изглеждат фрагментирани. Непълни. Липсва едната половина. Не мисля, че този звук е бил аларма. По-скоро е бил сигнален фар. Уау! Още един извънземен! Какво? По-добре да не разчитам на шанса. Не? Почти пожар. Наистина ми дойде до гуша от горски пожари днес. Не си мислете, че съм забравил за... Сбръчкан старт ли знак на Гакс? Ти наричаш себе си Гакс, нали? Е, тогава можеш да ме наричаш Вил. Какво си направил ти? Какво стана с Гакс? Гакс е само фрагмент от моята ДНК. Моята истинска сила беше затворена в този Омнитрикс, за да се използва като детска играчка. Но сега двете части станаха едно цяло. Аз си възвърнах пълната сила и ще унищожа това ужасно устройство. Прекалено закъсняхме. Не мога да се справя с още от лошите в този момент. Вие наистина закъсняхте на трапници. Сега само вижте мощта на Вилга. Не! Нямаш представа какво направи току-що. Много добре знам какво направи. Целят е в това синьо енергийно нещо. Да, имаш право! Бен! Не съм дошъл тук да се бия, но ти не ми оставяш избор. Този извънземен трябва да бъде усмирен. Какво му е по-специалното на този, а? Той ще унищожи теб и всички живи същества на тази планета, включително и мен. Единственият час, който имаш да спасиш света е като предадеш Омнитрикса. Няма да получиш този часовник. Мислех, че те грижа за планетата, но това не е точно така. Не! О, не! Оле! Това май болеше. О, четири ръке не е толкова добър в отблъскване. Ти трябва да си наистина тромо. Дори зомбото се справяше по-добре от теб. Ти се поуморяваш, нали? Опа! Полезен клоун! Достатъчно! Главният генератор е в риск. Ха! Гледай кой руши кораби сега! Преминете на ръчно управление, за да не се изключи системата. Какво си направил ти, моят кораб? Ти изглеждаше много зает. Ще видя дали дроновете ти се грижат за хората ми. Успех с кораба! Не! Върни се тук! Изключване на системата! Не!